Ето, при нас е дошла Ивана. Ивана, на колко си годинки ти? На 5. На 5? И аз. Ти с кой си дошла тук? С баба и дядо. Къде са да помахат да ги види? Е там. Те са заспали. Не мога да помахат. Добре, ами къде са татко и мама? София. Какво правят тази София? Ми печат кюфтета. Печат кюфтета, а с тази жега кюфтета ядат ли? Не, хатъртол. Ти какво не обичаш да ядеш? Какво не обичаш да ядеш? Спагети. Спагети? Ма къде ядеш тия спагети? При мама и тати. На кой ги прави? Кой ги прави спагетите? Мама. А мама какво работи? Тя нищо не работи. Как така нещо? Тя седи вкъщи. Да. И правиш спагети на Ивана. Не и готви. Добре, а тати? Тати какво работи? Зеленчуци. Какво зеленчуци? Домати, краставици, грозде. Той е зеленчукопроизводител? Да. Има градини и прави и полива и копае домати? Да. Кой ти е там? А ти това ще станеш като пораснеш? Една голяма Ивана. Ще станеш една голяма? Евица? Коя? Она кръчма и го поръчва и замете и се да ги псува. А зелските ни бясно наревнува, бясно карай, е червено, да прави с мене нещо скачено, нещо диво. И? Нека пичино. Я дай да видим. Я се навли напред да ти видим прическата. Прическата да ти видим. Кой така те сплел? Айде. Чакай сега, стой. Кажи чао. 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 Тири. Шампанска и сълзи. Айде бе. Айде бе. Какво ще кажеш? Да се напием и всички глупости клишета да разбием. На пола ден тази нощ, поне за малко сме различни, но сме отрекани, бързо необличани. На пола ден тази нощ. Тече живота, не виждаш ли, и няма време. Как беше? Разбираш ли? Отиме някъде, все едно къде. Отива в някоя квартална кръчма и поръчваш. И за мене и заради мене всичко живо да ни псува. От селските ни бясно наревнува, бясно карай, на червено, направи с мене нещо скачено, нещо живо, нетипично, все някъде различно, на полуден тази нощ.